В България е абсолютно нормално да работите и да не ви платят заплати. Нещо повече, Конституционният съд излезе с едно решение на 16-ти, което, както и да го тълкуваме, казва, че работодатели при свои си някакви затруднения и проблеми имат законното основание да ви изплащат само до 60% от изработените пари. Ако сте се договорили за 1000 лева, 600. Ако сте се договорили за 500, под около 250. Майя Манолова, омбудсмана, Пламен Димитров, КНСБ, добро утро и добре дошли. Добро утро. И подкрепа, знам, че се включва в някаква обща инициатива, която подемате, за да защитите правата на работници, на служители. Използвате и думата трудова експлоатация. Прочетох, че при госпожа Манолова има около 3000 жалби на хора, които твърдят, че са си изработили едни пари, ама не са ги получили. След малко конкретика ще дадете за това, което предприемате. Искам преди това да видите нашите зрители. Вие познавате казуса, разбрах отдавна с едни служители, например, в Дупница. Катя Николова е при тях, предприятие за производство на обувки, ако не бъркам. 2 месеца, че и повече, не са получили заплати и са без пари сега посред зима. Катя, припомни казуса и след това ние ще коментираме конкретно с нашите гости. Казват не от вчера и друг път се е случило забавяне на заплатите. Това беше през миналата година. Собственикът на тази обувна фабрика е италянец. Той е в Италия, затова не можахме да се свържем с него. Управителите се сменят през определен период от време и хората не знаят в момента кой е управител и към кого да се обърнат. Вие казахте, че шият едни от най-скъпите обувки, които са износ, едни от най-скъпите марки. Обаче заплатите какви са ви? Заплатите са ни 600 лева. Минимални работни заплати. Дори не ги взимате? Дори не ги взимаме на време, за съжаление. Казахте, че преди Коледа ви оставиха без пари. Да. Празниците ги изкарахме с аванс от 100 лева и 60 лева ваучери. 160 лева изкарахме, Коледа, Нова година, всички празници. Когато си търсите правата, какво се случва? Предполагам, сте потърсили ръководството. Какво ви казват оттам? Значи, пълномощника на управителя беше с нас, разпуснани в престой. Обаче миналата седмица пълномощника беше отстранен. Заради това, че ви е накарал да си искате права? Да. В момента имаме нов управител. Пълномощник не се е представил пред нас. И ние стоим, както виждате, тук пред фабриката. Знам, че единственото, което искате, е да имате редовна работа и да получавате парите си на време, въпреки че са ниски. Да, ние нашите задължения сме си ги изпълнили. Показвам ви един човек, това е Васил. Той кара такси и миналата година почти спяхте тук пред фабриката в защита на жена си и на хората, които работят тук, защото смятахте, че са експлоатирани. Все още ли е такова мнението ви и какво трябва да се направи? Да, най-напред да кажа добро утро, въпреки че утрото не е никак добро за тези хора тук, които са, и още 140 човека. Не беше добра Коледата, няма да бъде добра и годината, така както се очертава. За пореден път сме свидетели на поредната гавра с труда на нашите жени и мъже, на нашите работници от некоректен работодател. След близо година борба в парламента, в комисии, в подкомисии, хората имаха някаква надежда, че ще си вземат заслужените пари. И накрая се повтаря същата история. Със същия този господин от миналата година по една и съща схема. Знам, че в момента в студиото има представители на синдикатите и омбудсмана е там. Искам да задам само 2 въпроса. Кога най-после законите в тая държава ще бъдат такива, каквито са в Европейския съюз, за където претендираме, че сме и ние? Кога такива хора ще получат заслуженото си и няма да могат да се гаврат с нашите работници? Другия ми въпрос е, някой може ли да каже какви са мотивите на вас, за да не вземе решение за 60% възнаграждение, които работодатели има право да плаща? Колко време може да продължава това? Тея хора по Конституция имат право да получат пълното си възнаграждение за това, което са работили. Надявам се, хората, които имат възможност най-накрая да вземат такива правилни решения, че това повече да не се случва. В края на краищата това е богатството на нашата държава. Тея хора, малкото хора, които са останали тук да работят и да правят нещо за държавата. Благодаря ви. Чувствате ли се защитени от българската държава и какво трябва да се направи в тази? В момента не. Всичко е... Не знам как да го кажа.
И не знам да къдете го вие. Вие сте глава на семейство, вероятно, да. Вкъщи на вас разчитат. И, разбира се, ама ето виждате как стоят нещата и вече не разчитат на мене. Няма пари, няма нищо, тук 2 месеца вече ни се подиграва с нас. С нашето... Как така, да. От вас какво е решението на проблема и какво предстои за вас от тук нататък? Не знам, просто трябва някой да се реши нещо, да се направи нещо, да се... Тези закони нещо да се направи, не може така да е постоянно това нещо да се повтаря. Едно и също да... Едно и също ние се сме потрешили и то се говори и никакво решение, никакво да правим. Ние постоянно сме потрапеши, ние просто 10 семейства, какво правим? Децата ни... Не е нормално, да. Може ли аз да кажа, не е ли време вече деянието не е заплащане на трудовото възнаграждение да се криминализира? Може би е дошъл момента. Защото управителите в един момент се оказват безпарични, бедни и в крайна сметка ние си даряваме 2-месечния труд и възнагражденията на собствениците. Така поставихте доста въпроси, заявихте и, че имате готовност, ако те не бъдат решени, не бъде решен вашия проблем, но отидете да протестирате и пред парламента. Чухте част от работещите тук в обувната фабрика. Още 100 човека не излязоха на протест, но всички те не са получили парите си. Това не означава, че не подкрепят деянието тук на своите колеги. Доста въпроси поставиха, нека да чуем и отговорите на хората в студиото. Катя, благодаря ти. Това е пример. Това е само един от примерите, но той е показателен за това, което се случва на много други места и много предприятия. Конкретния казус, ако искате да коментираме, и после цялото това решение, според което е нормално да ти плащат или 60%, или изобщо да не ти платите, да прехвърлят фирмите на трети, пети. Занимавам се с казуса с... Шивачките в Дупница. Всъщност те произвеждат обувки да. От началото на миналата година и те са в основата и на законодателната инициатива, която предприехме с синдикатите за промяна в законодателството и за възможност в случаите, в които работодателите не са си изпълнили ангажимента към работниците, през фонда за гарантиране на вземания хората да си получат сумите. Така че днес с Пламен ще бъдем в Дупница в 12:30, за да обясним на работничките, че дължимите суми от преден работодател в размер средно по 1500 лева на човек ще бъдат получени от фонда за гарантиране на вземанията при неплатежоспособност на работодателя. Това е една от промените, които бяха направени с много усилия от наша страна и натиск върху депутатите. Казвате ли им го сега? Тези хора да, ще получат зависи колко си заплатите си, ако са до 1500 лева в пълен размер. Те са 6 по 1200. Те имат средно по 1500 лева заплати, които им се дължат от една друга фирма. От преден италиански работодател, той който постъпи по същия начин. Кой ще им преведе парите? След 1 февруари ние днес ще им обясним. Те ще трябва да подадат едни молби пред Националния осигурителен институт, така че да получат предните дължими суми от предния италиански работодател. По отношение на сегашния работодател, МШУС, ще трябва да чакат за действането на инспекцията по труда след 1 април, когато тя ще има възможност да започне процедура по несъстоятелност срещу този работодател, каквито са законовите промени, но те също ще могат да си получат тези 2 дължими заплати, надявам се, в рамките на до края на тази календарна година. Така че ние сме се погрижили с законопроектите, които внесохме и с натиска върху депутатите. В крайна сметка, при подобни ситуации, хората да бъдат обезщетени от солидарния фонд на работодателите, като си получат дължимите възнаграждения и обезщетения в пълен размер. Добре, дама, в пълен размер. Сега ще получат от предния собственик, а пък от този настоящия, дето също не им плаща до края на годината, ма 1 април споменахте. Нали знаете 1 април какво празнуваме? Така беше прият закона, че инспекцията по труда придобива този ангажимент да започва производство по несъстоятелност от името на работниците след 30 март. Защо чакаме някой работодател да толкова дълго време? Има ли, жената каза, не е ли време да се криминализира неплащането на заплати? Ами това, ако си спомните, вашето ли сме говорили поне 7-8 пъти,
От 10 и повече години КНСБ се опитва да сложи ред в неплащането на заплати в нашата мила родина. Това, което направихме заедно с омбудсмана, КНСБ имам предвид, не синдикатите, защото, как казвам общо, нали, телевизиите, нали, има една телевизия. Има една телевизия, друга телевизия, така нататък. Така и синдикатите сме. Не сме едни и същи. Та значи КНСБ с омбудсмана на 20 април внеси 7 законопроекта. Омбудсмана Майя Манолова. Точно така, Майя Манолова, тук тя стои до мене. Всъщност на 20 април тя беше омбудсман, така че няма как да не е тя. Да. Това е точно преди 9 месеца, ако се замислим. От тези 7 закона 5 видяха бял свят и то с известни промени. Доста наистина време мина. Добре е да се знае това всъщност, тъй като това е част от 10 годишни борби. Това, което казват в момента колегите да криминализираме, това остана нерешено. Значи да изменят в Наказателния кодекс за криминализиране на неплащането на заплати в България все още не е решено. Тая борба продължава и трябва да се чуе, че с натиск от хората, от всички нас, трябва да бъде решена и тя. Какви мерки днес ще предложите и ще обявите други, защото... Тук случая с Дупница е 4 годишен, ако не се лъжа. Емблематичен, не единствен, между прочим. Става дума за 4-5 фирми. Така, това е Абонданца, Майпикус, Аемшус. Смене си регистрацията. Вървете ни през други, нали, хората всъщност се прехвърлят като футболни топки, като пинг-понг от тук от там, без да знаят дори някой път точно кога им се прекратят договорите, какво точно имат към нови, кога имат да вземат, от кога имат да дават. Да, просто като, как да кажа, 17 век. Може ли да продаваш? Мога ли да кажа нещо важно според мен? Трябва да бъдат респектирани тези работодатели, които не уважават и не ценят достоинството на българските граждани. Само през съд могат да бъдат респектирани. Затова наистина неплащането на заплати, когато стане криминално деяние, сигурно тогава ще има някакво решение. Да се върна на съда обаче. Конституционният съд, който всъщност отхвърли предложението на омбудсмана Майя Манолова, което заедно всъщност формулирахме, тя има право да го сезира, ние нямаме право, за съжаление, по Конституция. Всъщност няма решение. Това е истината, да кажем точно. 12 души са конституционни съдии, това е най-висшият в тази държава нашата. 6 от тези 12 са гласували против, т.е. са отхвърлили. Формулирайте, против кое? Против искането да се отмени този законов текст, който ви казвате, че действа в момента, точно така е, че работя добросъвестно, но ми дължите 60% от това, което съм изработил, понеже винаги може да има някакви затруднения работодатели, винаги може да намери начин, тоест, да каже, че има. В България е потвърдено, другото че е законно да ти платят само до 60% от това, което текстът е малко усукан, така че трябва ще ви го платя някога във времето с законната лихва, ама я ви го платя, а не. Това казва горе-долу закона, нали? Но ви дължа незабавно 60% от това, което сте изработили, не по-малко от минималната заплата. Всъщност това е действащия текст. Ни против него в кодекса на труда доста време се мъчим да намерим нещо всъщност като действие. Законодателни инициативи имаше всъщност. Тези 7 закона имаше текст, който бяхме вкарали в парламента. Депутатите как това няма да стане. Тогава минахме към съда. Сега се връщаме към депутатите отново. И това е новината, може би, днес, която ще формулираме с омбудсмана госпожа Манолова на нашата пресконференция, че ние предлагаме един или два варианта за промяна на този текст в кодекса на труда, така че когато работя добросъвестно, когато си изпълнявам задълженията, да ми се плати това, което съм изработил. Не 60%, не 20%, не 30%, не 100%. Законно ли е? Има ли проблем, ако конституционните съдии или депутатите получат само 60% от възнагражденията си, при положение, че държавата ни... При затруднение на държавата може да може. Е така значи, казва закона, нали? Конкретният текст е затруднен. При добросъвестно изпълнение на трудовите ангажименти на работника, му се гарантира 60% от възнаграждението. Точно, да. Такова чудо няма никъде по света. За добросъвестно поведение да се предвижда санкционна норма. Кой го е гласувал това? То от кога важи като текст? Ами, текстът е стар. Текстът е стар и дава възможност, забележете, че в самия текст не се уточнява, че това се случва при финансови затруднения на работодателя. Тоест, може текстът е абсолютен. Но даже и да има финансови затруднения работодателя, дали семейството на работника, който издържа деца, домакинство, няма същите затруднения. С това решение Конституционният съд на практика легализира трудовата експлоатация в България. Защото узакони неплащането на заплати. Даде възможност работодателя по преценка, без всякакви ангажименти, да плаща 60% от възнаграждението на работниците, като обяви, че това не е противоконституционно. И какво ще направите? Само да уточним. Няма решение на Конституционния съд. Това е легалното и точно твърдение. При 6 на 6, всъщност 6 са за
да, тоест 6 не искат да бъде прието това. 4 са съгласували за нашето предложение и двама всъщност са се въздържали по някаква друга причина. Тоест те говорят, че няма понякога няма въздържанието означава, че сте против. Трябва да кажа, няма решение. Това е важно да се каже. Да. Затова депутатите в момента са на ход. Да. Искам да кажа обаче поименно, да ги знаят българите, но кога дължат това, че няма решение. Добре. Докладчикът Кети Маркова, Анастас Анастасов, Румен Ненков, Тане Райковска, Филип Димитров и Цанка Цанкова са гласували против това наше предложение. Двамата, които всъщност казват, че искането е недопустимо, са Гроздан Илиев и Георги Ангелов, като последния е присъствал на заседанието, което е допуснато то на 2 юни 2017 година, което е казано, че е допустимо и е гласувал за, забележете, че е допустимо. Сега обаче накрая на 16 януари е решил, че е недопустимо. Според вас тези хора съдия гласуват... Да знаят работници на кого дължат това в момента. Трудовата експлоатация. Тези, които са гласували за, председателя на съда Борис Велчев са гласували за нашето предложение, Стефка Стоева, Константин Пенчев и Мариана Карагьозова. Само 4 има за голямо съжаление, но както казвам, всъщност това в момента ни дава възможност на нас да се върнем към депутатите. Тоест няма решение на Конституционния съд, това е истината. Тоест депутатите са на ход да го пререшат това действие. И това ще внесе в момента като ново изменение. Да, ще настояваме този текст да бъде отменен. Или поне това право на работодателя да не плаща цялата заплата, да бъде ограничено във времето до един месец от календарната година. А не и само винаги, при финансови затруднения. Да. Последен въпрос, моля ви за много кратък отговор. Имате ли представа? Аз разбрах, че 3000 жалби имате подобни за хора, които са изработили едни пари. Да, са постоянните жалби в годините. За какъв... За какво количество хора става въпрос според вас, на които им се дължат частично или изцяло заплати? Една, две, назад във времето, много повече. Според инспекцията по труда става дума за 30 милиона неплатени заплати. Като хора, знаете ли? Не. Това са констатираните при проверките на инспекцията по труда. Все пак 400 инспектори има тази инспекция. При около 350 хиляди субекта в България, които работят някъде. Добрата новина. Значи не е възможно да кажеш точно, никой няма статистика. Да. Добрата новина обаче, която трябва да кажем на всички работници, които имат неплатени заплати за последните 3 години, е, че през тази календарна година за първи път те ще могат да си получат сумите от фонда за гарантиране на вземанията на работници при фалит на предприятия. В резултат на нашите целогодишни усилия и натиска върху парламента, благодарение на разбирането на края на депутатите, бяха приети промените. В тези случаи, като случая в Дупница, фонда за гарантиране на вземанията ще плати заплатите и обезщетенията. Но въпроса защо продължава да бъде възможно работодатели да не плащат заплати, продължава да виси. Слава Богу, те вече не могат да прехвърлят фирми. Така че... ограничено през законовите промени. Всъщност италианецът, собственик на Дупнишкото шивашко предприятие, не е могъл да прехвърли фирмата благодарение на последните промени. Добре. Само е сменил управителя, така че Луиджино с цялата Луиджино Каприоти. Строгост... Нека се чуят имена се пак. Да се знае кой говоря. С цялата строгост на закона тези хора ще бъдат преследвани. Впрочем, по отношение на предишната гавра с работниците, в резултат на мой сигнал до прокуратурата е започнато производство срещу управителя на фирмата Абонданца и аз се надявам, че по наказателен ред ще получат съответната присъда. Благодаря ви, Павел Димитров. Галина Караджова на Абонданца. На Май Пикос, на Бонданция, Луджино Каприоти. Това са пет фирми, които си прехвърлят работниците. Работят 6 месеца, отговорност. Не плащат 2, прехвърлят, продължават. Благодарим ви. Безобразие, което трябва да бъде прекратено. А очакваме от нашите зрители, ако имат подобни проблеми, да сигнализират и предаването. Случаи, в които са изработили едни пари, а те не са изплатени. Имаме по-добра законова рамка, която е важно да се знае. 5 закона са променени в полза на работниците. Продължава битката, естествено, но все пак има някаква стъпка напред. Сигнализирайте ни, ако имате някакъв проблем. На вас ви благодаря за участието. Подробности в новините.